Здравейте! На 11 юни тази година се завръща голямото събитие Рацио Форум. За пръв път от няколко години насам се събираме в София Тех Парк и ще си говорим наживо за много и най-интересни теми. И този път една от водещите е космоса. И понеже в космоса е гадно да си сам, днес с мен в студиото е и Анжи. Здравейте и от мен. С огромно вълнение искам да допълня, че в тази годишния Рацио Форум сред гостите ще бъде опитния астронавт Рекс Лоухайм. И съвсем тематично по този повод в днешния епизод поканихме нашата българска надежда за жена астронавт Татяна Иванова. Тя ще ни разкаже за своя път към звездите. Надяваме се да ви хареса. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support. Здравейте, Татяна. Много се радвам, че си в нашото студио, че успяхме да се доберем до теб. Ти по-добре от нас знаеш колко е голям интерес към това хора да ти задават въпроси. Така че добре дошла. Добре, като за начало. Сега, Санжи, директно те изстрелваме в космоса с първия въпрос и те питаме, толкова ли е гадно на Земята, че нали, искаш да се отървеш от нея и да ходиш някъде там сред звездите? Избягаш ли от това, което се случва с човечеството тук при нас, или е друга мотивацията ти? Друга е мотивацията. Точно обратното. В смисъл, знам, че на Земята има много неща, които трябва да се оправят. И в космоса се правят много научни изследвания, които са за да допринесат на човечеството, така че това е главната цел. И винаги съм казвала, че не искам да стана просто космически турист, а наистина да работя в космоса, така че не е това причината да искам да стана астронавт. Язък. А какво? Аз винаги, понеже с Татяна сме колежки в физическия факултет, обаче така и никога не съм имала възможността да те питам реално какво е това нещо, защото ти може да допринасяш с работа си в науката и тук на Земята по много начини. Аз знам, че се интересуваш и от метеорология, от климатични промени и така нататък. А защо? Знам, че това въпрос е много клише, но наистина никога не съм имала възможността да те питам лично. Какво е онова специално нещо, което те влече да си горе и всъщност предполагам, че си го представила неведнъж как вече се е случило и какво изпитваш, какво чувство ти носи това? Ами, тук мисля, че малко ще се отклоня с отговора, но когато съм разговаряла с космонавти и военни пилоти, винаги имаш едно странно усещане, поне при мен е така, как те са хора, които са недостижими, мисловно, духовно. Сякаш не са от Земята, просто са гении. Наистина побиват ме тръпки, когато говоря с такива хора. И знаеш, че в този живот винаги човек се стреми към промяна, към себе, само усъвършенстване. И смятам, че това да достигнеш звездите, може би ще е пика на твоето развитие като човек, евентуално, нали? Това е главната мотивация, но когато бяхме на двата космически лагера в Алабама и в Турция. Там говорят много за космическа история и как хората просто са се борили и са опровергавали мнение и така нататък, за да достигнат до звездите. Това е, може би, най-голямата мотивация, но за допринасянето на човечеството, точно, че в космоса се наблюдават големите урагани. Оттам се предупреждават хората на Земята, за да се евакуират, примерно. Това е най-якото нещо, пък и няма как да се построим космическа станция на Земята, която да се лети тук. Да, така е. Тоест ти искаш да бъдеш все пак близо до Земята, макар и в космоса? Да, и аз много обичам да вися с главата надолу, много обичам екстремните неща, влакчета на ужасите, никога не ме плашат. И може би за това, когато съм се возила на самолет, такъв едномоторен или този за акробатика, просто нито едно друго усещане не може да бие това да си над Земята. И точно за това просто искам да си летя. Аз не съм бил тих.
Ходила ли си някъде над земята? Скачала ли си с парашут? Парапланери? Те само парапланери, доста пъти съм летяла тандем, нали? Не съм ги управлявала аз. Честно казвам, парапланеризма ми малко ми е... Може би акро, там правят трикове, въртят, те и това беше страшно. Но аз имам проблеми с вестибуларни апарати. Реално, ето тук, това ми е огромната пречка, че аз въобще не съм като тебе и за което ти се възхищавам, нали, че мен това ми е огромна пречка. Между другото, аз 2019-та панах и се ударих главата, тогава ми става лошо, когато пътувам. И сега, като бях в Флорида, нали, ни качваха на самолет за акробатика, имахме турбичка, да, не стана лошо. И интересното беше, че ми стана лошо, когато каснахме и самолетът започна да се друса на пистата. Докато изпълнява акробатичните номера... Всичко беше окей. Да, изобщо не ми се повдигаше. И отделно има един симулатор, който се казва M80 MAT, Multi-Access Trainer, който симулира връщането на една капсула в земната атмосфера и там центъра на гравитацията остава корена, затова не се става лошо. Да. Много хора си мислят, че като те въртят на всички възможни посоки, ще се смаяш, ще повръщаш. Но не се случва. Не, това е просто е чудесно, защото ти реално имаш всички необходими физически дадености, нали, за да можеш. Ами гледам да преодоляваш. Колкото мога да се грижа за здравето си, точно всички тези курсове, скуба дайвинга, пилотирането, скачването от самолет, идеята е да преминеш през всички възможни усещания, които ще те добежат до нестабилността и космоса, защото там си за много дълго време безстабилност. И знам, че всички астронавти първата една седмица са като трупове, в смисъл имат треска някаква, чувството е много странно и отделно след като се върнат на Земята, пък специално моят любим астронавт Крис Хетфилд, той разказва как е все едно бил в корито. Не е можел да се върне в нашия стълб, просто е отказвал. Да, то всъщност излезе... То, не една, излизали са доста статии по темата. Всъщност какъв е ефекта върху здравето на космонавтите в дългосрочен план. Да. И като цяло картината не е много положителна. Те, това май не те притеснява, като гледам. Ами не, защото вече над 570 души са били в космоса и смятам, че космическата медицина, изобщо лекарства, които биха се създали, те първо ще еволюира. Но това е интересно, всъщност, когато започнах да се интересувам от космоса и търсих български, нали, филмчета в YouTube, на които са на български, най-главният, който излиза винаги е за двамата близнаци Кели. Единият от тях пътува в космоса за, мисля, че една 6 месеца им сравняват ДНК-то, тъй като те имат много сходно ДНК. Как се е променило? Да. Това беше интересно. Всъщност един мой познат ми обяснява, че всъщност радиацията действа така, че клетките да не се делят правилно, което е съпоставка за туморни образования. Да. А всъщност каква трябва да е физическата подготовка на един астронавт? Ето, че го споменахме, знаеш, какво се изисква? Аз искаме сега утре да си кажа, ще ставам астронавт, отивам в космоса, не ме интересува. Много хора имат грешна представа и си мислят, че трябва да си супер силен, да си културист, примерно, да имаш плочки, нали, за жените и за мъжете. А всъщност идеята е просто здравето ти да е на ниво. Тоест, не е задължително да можеш да направиш толкова ми през една за друга, но е и важно. Психично и Да. Психичното е много важно, а просто да издържаш на всички тези симулатори. Защото ти можеш да направиш 100 корем и преси, обаче ако ти става лошо, като те завъртят два пъти, не както съм аз. И сега до края какво да трябваше да минавам преглед за пилоти, аз е минавал, но тя по друга линия. Да, там, освен че трябваше да мине психотест, ми гледаха коремните органи. Трябваше да... Те гледат всичко в общи линии. Мозъчни, буквално, абсолютно както искате го приемайте, в най-буквалния смисъл няма място, което не ти преглеждат. Скъпи също ти дава лиценз. Да, сертифицирате. И аз беше много интересно да премина през всички тези неща, защото ми правиха ЕЕГ, където ти слагат сигурно 50 жички на мозъка. Да. И само по тези жички разбраха, че съм емоционален човек, като се затворя очите, някакси вълните се променяли
И толкова много ми казаха само това, че просто съм затворила очите. Всички кръвни показатели се гледат. Много е интересно. Сърцето, За зрението има ли някакво изискване, понеже спомена пилоти, мисля, че ами, по принцип, това е... при пилотите знам, че трябва да е 20 от 20. Да. Познат, който даже се е правил операция специално, за да му е перфектно зрението. Виждам, че има много космонавти, които са с очила. Едва ли лещите ги ползвам в космоса, не съм сигурна, мисля, че е много удачно. Но използват очила, но моето за сега е добре. Знам, че трябва да се грижиш за него. Да, окей. А всъщност до момента повечето мисии на Международната космическа станция са така доста по-дълги. Вече, както знаеш, частни компании като Axiom и прочее, нали, имат, планират да имат доста по-кратки, доста по-често мисии. Ти всъщност какво би предпочела? Дългите мисии, ето както примерно има по 6 месеца, това как ти звучи? Ами, знам, че ако един астронавт е късметлия, ще отиде максимум 3 пъти в космоса. Затова може би първо бих казала една кратка, една дълга, за да усетя какво е. Адаптация може би да има. Да, но все пак... Според мен дългите мисии за сега са по-подходящи, тъй като всяко едно, всеки един лаунч стрелване струва много. И може би в бъдеще, ако стане по някакси достъпно, няма да има проблем да се ходи често, като на времето хората не са се представили, че летят със самолети. Да. Сега се летят. Да, абсолютно. Това са всъщност съвсем реални планове, нали, на Axiom. Space те искат да правят по-чести мисии, които да са между 8 и 10 дни продължителност. Но крайна сметка, освен да искаш да ги правиш, идеята е да вършиш нещо там, което искаш. Каква е главната идея, то много зависи, какво искаш да наблюдаваш, да изследваш. Защо ще ходиш там? Просто е така... Ами ето, това е към теб въпрос всъщност. Аха. Ти си го зададе сама. Ами аз искам да имам дълга мисия. Не искам просто така да си ходя и да се снимам. Наистина искам да правя експерименти, да правям, евентуално да бъда инженер и да бъда на няколко спейсволка. Всъщност, да бъда честна, аз искам да си ходя на Луната и на Марс. Така че нека кажем една кратка мисия до ISS, въпреки че може би ISS ще те орбитирал, докато не дойде времето, но искам да съм част от тези колонизатори. Да. Доста си мечтая, но... От първите? Това е трики малко. Едва ли ще съм от първите, защото в момента избраха новия клас астронавти. Аз даже ние вече тренирани и предстои да пътуват с Артемис, така че... Да. Между другото, един от треньорите ми на проект Possum в Флорида в момента е flight engineer за Artemis. Вау! Да, с много съмно за него. Да. Добре, за физическата подготовка ясно. За психическата няма да те питам. Може би това ще го оставим за малко по-нататък, като по-интересен въпрос. Какво става според теб с психиката ти, когато се окажеш толкова далеч от всичко познато? И някъде там, и в относително тесен кръг от хора, представяш си, ако всички са непоносими, нали, на тая мисия заедно с теб, сигурно изисква доста сериозна воля, за да се справиш с тия дневни задачи. Обаче има и някаква интелектуална подготовка, нали така? Тоест, трябва да можеш и да знаеш много неща, да минеш обучение, предполагам, в различни науки. Как стои въпроса там? Запозната ли си? Ами да, запозната съм. По принцип, всеки астронавт има професия и когато кажа, искам да стана инженер, но кажа, имам интереси към метеорологията и геофизиката, които са много, нали, незадълбочени, просто имам такъв интерес. Всички ми казват, нали астронавт ти ще да ставаш? А много хора не знаят, че ти за да работиш като астронавт вече трябва да си имаш професия и да си мачкаш, да се специализираш в дадена сфера или да имаш 1000 летателни часа като пилот. Та моята главна цел е да се завърша бакалавър, магистър и докторантура, но всички казват, че астронавтите са хора, които буквално имат страшно богата обща култура във всички аспекти на науката и отделно, нали, паралелно с това във всички аспекти на живота. Това е, нали... Житейски опит, да. Супер хора, демек, така ли? То наистина излиза това, което ти каза по-рано, че като си говориш с тях, се едно говориш с някого от Луната. Да, точно. От космоса.
Между другото, исках да мъкна само по предната тема за физическата подготовка. Нашия втори космонавт Александров е бягал 3 км всеки ден, сутрин и вечер, и е карал по 20 км като физическа подготовка. Дъжд, сняг, без значение. Карал колело. А ти какво правиш? Аз какво правя? Имаш ли такъв режим стриктен, който изисква през седмицата, всеки ден или през ден да... Питвам се да си го налагам, но напоследък много ми се налага да си нареждам приоритетите и не съм добра в това и то се отрази на здравето, но като цяло съм доста активна, постоянно съм в движение. Понякога ходя на фитнес и бягам по час и половина на пътеката, друг път ходя на йога, на народни танци. Имам такава карта за фитнес и просто там има различни тренировки, което ми харесва, го правя. Тренирам спортни танци към специалността ми, защото ми е задължителен спорта. Бях на тая го един месец. И винаги съм, нали, в движение. Това ми е физическата подготовка. Преди интересното беше, че свирих на барабани, което отнемаше много, много от времето ми, не само в група, изобщо и на уроците. Да. И това да свириш на барабани се е доста сериозна физическа подготовка. Е, да. Особено ако не свириш джаз, ами свириш метал, там просто е кошмар. Здраво блъскане. Да, много здраво блъскане, всичките ти крайници работят на макс. Добре, сега ти спомена тук на колко различни спортове ходиш, но аз си признавам, че в предварителния разговор каза и че с интересите ти горе-долу положението е същото. Да, как голяма каша. Как се справиш с тази ситуация? Защото ето сега, ти имаш вече една голяма цел. Нали? Да отидеш на дълга разходка, да си космически инженер. Да. Как си тази космически инженер? Да кажем, да. Лъжки, ще приемеш коментара ми, но как го избра измежду всичките тия неща, ми е едно интерес, защото ти кажа, че се пръскаш в толкова много различни полета и в един момент просто си се спрял. Да, разпръскваш се даже. Ми мога да разкажа историята долу-горе цялата. Когато бях на 5, не спирах да правя шпагати навсякъде. И да се разтягам, интересно да се чекна, да правя колелета, щупих се ръката така. И от 5 годишна до 15 годишна танцувах, бях в 3 различни школи, не съм спирала да танцувам, съвременни танци, което включваше понякога и класически балет, малко хип-хоп, малко народни танци и винаги съм била на репетиции в движение. Но в 5-ти клас тати ме заведе в един рок-клуб и оттам пък тръгнаха барабаните. В 7-ти клас се записах и на уроци по барабани, преди това не бях много ограмотена. Та станах 8-ми клас, вече имах танци, имах си барабаните, пише поезия втори клас, но това не е нещо, което ме ангажираше, то се излива на момента. И така с мама седнахме един ден и се говорихме, добре, какво ще учиш, какво ще правиш, трябва да е нещо, което ще ти носи високи доходи, ще свързано с интересите ти в училище. Класс. Имах един-два слаби предмета, по принцип завърших с много висока диплома. И наистина езиците ми бяха интересни, географията ми беше интересна, казахме си, окей, туроператор, ще обикаляш света, езици, нали, всичко топ. След това бях криминалист. Много харесвам от местопрестъплението, харесвам Касъл. Много ми е интересно това, че развива логиката на човек. Ще разследва убийства. След това беше метеоролог, нали, всъщност така ми се заради до някъде и страстта към науката. Мислих се за барбанист, но след това паднаха студентските заеми в Великобритания, следователно да няма как да учиш, много е скъпо. И между 9 и 10 клас бях част от Space Camp Turkey, където всъщност ме се заради най-така силата. Аз това, което искам да кажа, как се озова в този космически лагер, да, в Турска, просто си каза, има тук записане за някакъв космически лагер, звучи фанш, няма да отида, да. Ами аз не знаех тогава, че всяка година от 2005 година се провежда конкурс. Има Център за творческо обучение, те правят ежегодно конкурс с селекция, защото идеята не е просто някакви деца да отидат там, не са деца, които имат голям интерес. И ще представя страната на добро ниво. Тогава бях 9 клас, мисля, че 8 клас бях разбрала, че съществува такъв лагер, но просто бях попаднала на него и ме подвина. Изобщо не обърнах внимание. Видях, че е в Турция, видях, че е скъп и не. Да. Та една вечер мама знаеше, че ми е много интересно да наблюдавам луната, звездите, когато имаше затъмнение, винаги просто някаква еуфория беше вкъщи. С едно малко бинокъл, че да видя луната. Тя каза, че има конкурс и така всъщност
Написах есе и есето ми беше твърде метафорично, доста се отклоняваше. Нали? И аз бях оценител и аз нямаше да се дам стипендия. Та видях, че не са ме одобрили. Нали, бях класирана на две стипендия, обаче мисълта да отида на този лагер просто не ме напускаше. Не знам какво се случваше. За първи път мозъка ми включи и беше от сорта на трябва да намерим вариант. До сега никога не съм била, нали, така. На всяка цена. Да. Но вече с мечтата ми всичко е на всяка цена. Варианти, варианти, варианти. И тогава мама получи един имейл от твоя последен шанс и разбрах, че Фондация Лекови прави конкурс с видео есе и така записах видео есе, в което нали, разказа за себе си, за интересите си и може би това, че беше на клип, показа колко горя и как говоря за самото нещо и така спечелих пълна стипендия и отидох на този лагер, където в автобуса всички бяха супер подготвени, знаеха какво ги очаква. Аз представа си нямах. Защото то не е само да отидеш и да учиш, не си на детски лагер, но до такава степен изпипва на всичко, че те ти тестват съобразителността, решителността, колко си отзивчив, дали си приятелски настроен, как чувстваш, колко си, нали, социален. Всички възможни качества. Много интересно. Така попаднах на Space Camp и в моите етажи съм лице на програмата, което преди 4 години не бих си представила, че може да се случи. Което е вау. Не всички деца оценяват възможността, която им се дава, но са много тези, които се връщат от лагера и стават национални шампиони, казват искам да стана космонавт и продължават и ми пишат и търсят варианти да посетят и американския като мен. Просто много се радвам, че има такава селекция. А тези програми, детските лагери, космически и така нататък, да, те са, предполагам, част от политиките на държавите или на международни организации да стимулират хора да се интересуват повече от космоса. Ще ти кажа защо. Аз, когато бях в юридическия факултет преди вече дълго-дълго време, 10 години, може би, минаха от конкретно тази случка, за която се сещам, едно от най-интересните събития, които имаше при нас, беше на клуба по международно публично право, когато поканиха един специалист по космическо право. И аз казах, вау, супер, космическо право, това е толкова готино, има толкова много неща, които не знаем за космоса, а имаме правила, които вече съществуват за това, което се случва там, договора за космоса и така нататък. От 70-те, края на 70-те, началото на 80-те години имаме някаква все пак информация. Може би заради в крайна сметка кацането на Луната 69-та година и по-нататък започваме да си мислим, че ще летим в космоса, ще завладеем и Луната и след това ще се пренесем към други планети, може би ще излезем от Слънчевата система някой ден. Ние все още си го мислим това нещо, пък дали ще стане, не знам. И изведнъж идва този човек, един възрастен, много културен българин, пътувал, не си спомням името му в момента, върти ми се едно име в главата, но вероятно не е това. Пътувал насякъде, видял какво ли не. И каза, здравейте, да знаете, че от както има договора за космоса, практически нищо не се е променило, защото космоса спря да бъде интересна тема за нас. И както се замисли човек, всъщност, много дълго време, 90-те години, до към, може би, не знам, две и някоя поне, космоса беше много интересен за мен като дете, но не съм чувал новини, не съм попадал на някакви програми, които силно да стимулират това човечеството да продължи да тласка нататък. Лагера в Америка, ще започна с малко предистория и разясняване. Space Camp, на времето имало няколко центъра по света, като когато аз посетих турския, имаше и в САЩ, и в Канада. 2019 изтече лиценза на канадския и го затвориха. Тоест в момента има само в Турция и в САЩ. В Турция, точно защото между Европа и Азия, в Измир, на много удобно място е направен. Американски е отворен 82-а година. Тази година празнуват 40 годишнина. Което е, да, точно, еха. Но не мисля, че е направен с такава цел. Не знам с каква цел е направен, но центъра в България е подкрепен от страшно много български общини и спонсори, нали? И така всъщност деца заминават и отделно те са по модел на нас за двата лагера. Астронавти редовно пътуват и до Турция, има наживо връзка с флайт директори и не само. И програмата, която е направена, е, нали, направена за деца, но също време тапе цяло подготовката на един астронавт. Много е интересно, много конфиденциална информация има.
но това с космическото право, аз отскоро паднах в тази сфера, след Space Challenges на Endurosat. Така. И разбрах, че се прави доста вебинари, доста нашумяла темата и още повече за космическия боклук. Наскоро знам, че астронавтите в Мекасет трябваше да се евакуират, защото руски сателит беше просто... Да. Те ги бяха предупредили, че всъщност благодарение на технологиите, нали... Те даже май които... не хората, чието нали, беше сателита, на които беше сателита. Аха. Бяха предупредили, ами съвсем по друга линия. Да, не си спомням вече каква беше историята, но да, реално се е сблъскал с някаква отломка от стара ракета. Но тези все пак трябва да следят тези неща и то... Космическото право има много общо до голяма степен с космическия боклук, как се управлява, как се следи. Не само това, кое ще стъпи на голям проблем. Да, си спомням, че имаше една конвенция, може би, или е част от въпросния договор за космоса. Не съм много наясно, там не си спомням вече нещата, за точно космически отпадък, който пада на Земята и обезщетение за вредите, които евентуално може да причини. Защото, нали, представете, това нещо може да падне на... Примерно в къщата ми на село и просто да я събори. И кой трябва, по какъв начин трябва да ме обещети за това, че унищожило собствеността ми. Със сигурност има много въпроси. Космическият отпадък категорично е сред тях. Да. Много. Какво ще правите на тия лагери всъщност? Това, което не е конфиденциално. На тези лагери в Турция има 10 симулатора. Единия вече го споменах, Multi-Access Trainer, но другите са... Има няколко, които са по-за, нали, за забавление, примерно си на Влакче на ужасите, се носи на Марс, с виртуална реалност. Но има и такива симулатори, които ти показват как се чувстваш, когато си в астронавтски костюми, трябва да правиш нещо. Или една шеста гравитация, каквато е наблюдател. Или в Америка имаш една специална сграда, в която влизаш прилича на пупъл. И когато влезеш, си копираш на стената, си едно си лягаш, но наклонът е много малък. Но когато започне да се ускорява този пупъл, така да го нарека, чувстваш, че си легнал. Всъщност това е G-Force симулатор, където имаш три пъти по-силно претегляне, 3G, но задържано, както се задържа при астронавтите и наистина е нещо много смазващо. В самолета, в който бях, там бяхме 6,1 G, но там и за секунди. При постоянно 3G ти не можеш да се отлепиш крайника от повърхността. Имаш чувство, че се глътна езика, просто всичко те бута по някакъв начин. Много странно, наистина смазващо усещане. И астронавтите на това, нали, претегляне, те трябва да извършват задачи, да комуникират с Mission Control и така нататък. Това правим, но учим много космическа история. Страшно много космическа история, което е много яко, изобщо не е скучно. Със сигурност, да. Да видиш как са еволюирали ракетите и хората. Имало един астронавт, който даже се е напишкал. Много смешно и за това вече има памперси в... Да. При всяко излитане. Също така Вернер фон Браун. За него учим доста. Не знам колко хора знаят, че Виден Табаков, че е имал българин, който всъщност е бил част от разработването на Сатурната и ракетата. Това са интересни факти, но има много инженерни предизвикателства, като да построим робот, примерно, който да събира камъни. Оттам си има да изчисляваш доколко килограма може да побере, без да се разруши роувър. Също така се правят експерименти с ябълка. Примерно трябваше да направим щит, който да предпази от радиация по много интересен начин, от прегаряне. Имахме много предизвикателства, които бяха физически. И една голяма кула, която е 40 метра, 90 градуса от фесно. И трябваше да се качим до върха на тази кула, след това да се спуснем с лифт, но тук пипкавата част беше, че въжетата, които ни предпазваха, се държаха от отбора ни, т.е. буквално живота ти зависи от твоите съотборници. И другото беше пък, че от една висока кула отново трябваше да се спуснем по специален лифт, но този път бяхме с много голяма екипировка и приземяването беше в басейн.
Тоест ти трябваше под водата да се освободиш от екипировката. Имаше човек до теб, ако се случи нещо, тъй като тя е тежка и те бута надолу, ще се отдавиш. Това са интересните неща. Има доста, нали, и забавление, но много сериозни моменти. На мен точно това ми беше чудно, дали имате и някаква по-теоретична историческа част или е насочено предимно към активности, които да ви затрежда. Главно активности, да. Ако един добър учен, докторант, примерно, да кажем, отиде, няма да е впечатлен относно нивата на наука, но пък там се предоставят всички тези неща, за които ние тук купнеем в училище. То се предполага, че всъщност ти теорията си взимаш от образованието, нали, да, по презумпция. Да, за седмица две да те научат на тройни интеграли. Примерно. Естествено, то не е нужно, нали, за деца все пак това нещо насочено. 9-15 е този в Турция, но този в Америка има и за възрастни. Ага. Този американският, той е огромен. Последната програма е до 18 годишна възраст, след това вече се води Adult Space Camp или Family Space Camp, но този в Америка, освен космически лагер, има специален авиационен лагер за самолети, симулатори и така нататък. Mm-hmm. Има лагер по кибернетика и роботика. Много зависи от седмицата. Има симулация на мисия също така. Има много голямо помещение, в което има модули в реални размери от МКСЕ, зарядения модул, хабитат като на Марс, където симулираш включване на специален контейнер с азот и кислород и си геолог и толкова голямо помещение, нали, затъмнено с приглушена светлина, дава ти наистина усещането, че си на друга планета. Много е яко. Имахме също така първо лекарска помощ, учени на езици. Явно много неща. Кое беше най-голямото предизвикателство за теб самата от всичките тия активности? Кое ти се стори най-изискващо да се инвестираш в него? Честно да се представя, да си призная, не мисля, че беше самия лагер, а стигането до там. Защото на 16 трябваше да летя сама до САЩ и наистина това преживяване да вземеш виза, самолетни билети за един месец да си на интервю. Аз бях точно 2019-та бях на лагер по астрономия и астрофизика. Преди това бях на школа по английски. Буквално толкова интересно се случи, че имах месец и половина, в който дните ми се застъпваха. Смисъл, бях на един лагер, приключи на 15-ти, от 15-ти почна другия. И родителите ми от единия край на България до другия край на България. Да, имах интервю за виза и следващия момент бях в Кърджали вече на астрономия. Това беше най-интересната част. Нали, на лагера нещо така по-предизвикателно, но не знам, нали съм имала. Момент, който ме беше бъс, беше когато минаваше урагана Дориан. Всъщност затова ни отмениха скуба дайвинга, когато бяхме в САЩ. И изпратихме всички, нали, деца, които трябваше да си тръгват, и те се върнаха и казаха ми, полетите ни са отменени. И аз бях като, сега моя посетка ми, какво се случва? Аз нямах връзка с родителите ми, бяха ни забранили да използваме телефоните, една седмица нямах връзка с тях, те не знаят, живали съм, не съм ли. От Space Game, само като съм пристигнала, съм изпратили имейл, че съм пристигнала с една моя снимка, колко съм смятала. Mm-hmm. Но това е. Вау. А забранили от самия Space Game да си използвате телефон? Да. Има много интересна политика. А заради конфиденциалност или какво? Ами не само. При Посум, където бях, там не беше забранено да снимаме в определени моменти, но просто за да си максимално подпен в програмата. Mm-hmm, mm-hmm. В смисъл, телефоните ни бяха заключени през целия ден. Вечер имахме примерно половин час да се скъпим, да си правим раницата, да кажем, да имаме време да се видим с отборниците си, след това ни спираха осветлението. И можеше вечерта да си гледаш телефона, но аз нямах мобилни данни, нямах обхватто. Нямаше Wi-Fi. Нямаше Wi-Fi само в ресторанта, но това е малко е като някакъв душевен детокс, може би. Да, и интересното е, че при влизането си в Space Camp ти взимат всичката храна, която притежаваш, всички лекарства. Лекарствата се дават на лекар, той те намира където и да си, когато трябва да го пиеш, има си програма, да не следят те. За да не се грижиш ти за това нещо, да не го мислиш. Ами не само, държат всичко те под техен контрол. Okay. Храната, която е там е било, зеленчуците чрез хидропоника се отглеждат там. Wow. Специално в САЩ всеки ден храната ни представляваше
презентация на дадена страна, т.е. в Мекасето имаш няколко държави, нали, астронавти, които са пътували. И затова всеки ден беше посветен на различна националност, имахме различна кухня. Много, много интересно. Аз искам малко да се върнем на чаровната, както аз си казвам, разпиляност, от която мисля, че и тримата така страдаме, както според околните ние страдаме от това нещо, макар че вие ще се съгласите, че е точно обратното. Искам и се малко да вмъкнем. Ти имаш нещо, което бях разбрала сравнително наскоро, извинявам се, за което издадена всъщност стихосбирка или как? Да, пишеш. Да. Наскоро попаднах в интернет на твое видео как пееш, което също беше така. Предлагаме някое ново начинание. Или... Не смея да кажа, че много, когато бях малка, бях в вокална група, но тогава пеехме толкова много деца и никога никой не ни обръща внимание на постановка, начин на пеене, фалшиво ли е, дали интонираш правилно. Но барабаните, те нямат солфеж, имат ноти, но нямат до ре ми. И родителите ми знаят, че аз малко много обичам да пея, но просто когато някой ме поправи и ме каже, виж, това не е така, не е правилно в мелодията, нали, успявам да спея правилно, но понякога много не съм бъркан тоналността. И затова започна да ходи на уроци по пеене 11 срещу 12 клас в Добрич и сега ходя тук в София. Поезията се появи, когато бях втори клас и тогава не ме е, нали, напускала, аз бях състезател. Много конкурси съм участвала, нали, по творческо писане. За сигурност вдъхновението от космоса присъства в цифрането. Това е моят душевен душник. Бях на 14, когато издадохме първата ми стихосбирка, втората. Много се надявам да издадем най-скоро време. Има подготвен материал. Просто знаеш, че всяко нещо изисква отдаденост и искам да се отдам на 100%, когато мога, защото имам, нали, грандиозни идеи. Просто да бъде тотално мен. Ще издам само, че заглавието, което съм се фиксирала, е веднъж на Синя луна. Ако се получи така, както се надявам, ще има 88 страници. И всяка, защото има 88 съзвездия. Да. Всяка страница ще бразна със съзвездие. И по средата ще има 10 дедицирани страници. Супер, стискаме палци и аз лично чакам с нетърпение. Да, върнах се на това не случайно, просто защото вече ми е втръснало. С теб сме си говорили няколко пъти как колко е досадно и натоварващо, нали, хората наоколо, като са добре, ти сега астронавт ли искаш да ставаш? Инженер ли искаш да ставаш? Поетеса, барабанистка, какво? Да. Те са изключително объркани и не могат да разберат. И не може да има връзка между всички. А всъщност да, това, което, нали, и аз откривам с времето, е, че ти колкото повече опознаваш света, пробвайки, виждаш колко са навързани нещата. Да, и исках, точно това исках да обърна внимание, може би, дори не знам дали имам конкретен въпрос към тебе, но... Еми да, но така се завъртя разговора. Аз, когато ти гледах тук интервюто в Рацио, ти каза, винаги всичко при мен се свеждаше до науката. Барабаните, те ме учат на координация, концентрация. Това да умееш да движиш всеки крайник по различен начин, защото тактуваш по различен начин. Поезията, тя не е ангажираща, тя се случва просто. Танците пък ми бяха, нали, някаква степен физическа подготовка. Въпреки че в 10-ти клас, когато реших, окей, физика ще бъде, спрях с танците, нали. Тук е моята връзка и според мен всичко трябва да е балансирано в този живот, защото понякога се чувствам виновна, че ходя на пеене вместо да стоя и да уча, обаче в същото време осъзнавам как пеенето ми носи щастие и спокойствие и не е нещо развлекателно, нещо, което не правя професионално, но въпреки това искам да се развивам и това стремеж за развитие на всякъде, нали, около мен. Хората не го разбират, дори астронавтите са така. Именно, това, което особено ми е правило впечатление, когато по-активно се занимавах с актьорско майсторство, например, хората бяха тотално втрещени, но включително колеги актьори ме питаха подобни въпроси и си ми казвам, добре,
Очудена съм, че точно колега ми задава този въпрос, тъй като, нали, както при астронавтите, както и ето, колко странно, какво е сходството между астронавтите и актьорите, ето днес ще развенчава мистерията, но става въпрос, че ти имаш тази необходимост да имаш колкото се може по-широка, богата обща култура, да си колкото се може повече умения, защото попадаш в някаква среда, която го изисква. Нали, има си естествено някакви минимални умения и качества и познания, които трябва да притежаваш, но всичко останало може да е просто един невероятен бонус. Беше казала в един от няколко с разговорите ни, как от едно нещо може да научиш някакво умение, което да не подозираш за камертона, мисля, че даде пример. Да, имахме физика и никой от класа не знаеше нали какво е. Аз знае, просто музикант за хръмши отрепление и така нататък. Напълно съм съгласна с това, наистина. Дали ще е лидерство, дали ще е търпение, от всякъде може да си извлечеш плюс. Защото, примерно, от, да кажем, танците, всъщност само има търпението, но... да, в танците, примерно, може да ти се тества търпението, да кажем, друга ситуация, нещо друго. Качества, които те запомнят като човек и точно skills, умения, които може би ще ти потребват. Отделно астронавтите са хора, които не отиват просто в космоса и после да се връщат. Те представят, те са те са на речи. Да, трябва да имаш много сериозни социални умения, освен това. Да, и точно трябва да си много съобразителен. Какво кога можеш да кажеш? Тези неща се придобиват като опит с времето и когато започна да давам повече интервюта, в момента не се старая, защото е подкаст, но понякога наистина много голямо внимание обръщам на артикулирането, правилното говорене, неща, които учих на пеенето, примерно. Защото... Ето да, ти извличаш от всякъде... Аз съм от Добрич и там си говорим доста меко. Аз фъфлих като малка. Да. Така че неща, които всеки човек... На които всеки човек според мен трябва да обръща внимание. Да, и всъщност защо обръщаме внимание на това? Просто за да може... евентуално, ако има сред зрители, слушатели, хора като нас, да не се отчаиват и нали, ето ти си пример, че всъщност човек може да е чаровно разпилян и въпреки това да си върви в... Чаровно разпилян. Да. Аз държа на чаровно, да. Това, че не ли наскоро се научи да не гледам нещата на живот и спорт, защото сега ми се била максималисти в училище, ако не е 6, край си, собственно. Да. Защо ходи на училище, ако не е 6? Да. И за това може да си говорим. Сега в университета много често се знам, че съм гузно, че не мога да обравя навсякъде, преподавателите ми са правили коментари, включително и мои колеги, но всъщност реално никой не знае какво се случва в личен план, емоционално, как се чувстваш. Той със социалните медии много се объркаха нещата, защото хората много често, дали по задължение, дали просто защото така са се повлияли от останалите, но малко или много всеки от нас представя нещата по съвсем различен начин. На мен ми се случва много пъти качва нещо, което дори не е актуално, дори не е от вчера или от онзи ден. И хората си мислят, че аз в момента... Точно. Изоставам в дадено направление, защото ето ми ти виж какво правиш мене. Аз това го качвам сега, но то е някога си. Хората просто заживяхме в... Тук последния месец нали, ми се случиха малко много лоши неща в личен план. В същото време качвам нали, някакви позитивни неща на уау, интервютата, развитието. А в същото време, като съм сама вкъщи, аз един месец не може би се разплача, просто защото нямах време, което емоционално се знае какво ми се случва. Да. И скоро станах сама, то просто беше голям нали, нервен срив, но много държа да отбележа, защото никой не знае нали, другия през какво преминава. Някога живота си изглежда лалко, всъщност не е лесно дори да ходиш да даваш интервюта, отнема ти от време. Да.
и си плащаш някаква цена, било то за сметка на ученето и така нататък. Не, то онлайн всичко изглежда като приказка, това е ясно. Да, никой не качва, ето тази тъжна снимка на мен, който съм в поредната си екзистенциална криза, за деня. Просто тогава обикновено си взете с екзистенциалната си криза, нали? Да. Си занимаваш с други неща. Кажеш си, не, аз тук сега първо не искам да тровя останалите с, нали, всички качват щастливи снимки от плажа, сега аз тук да си кача някакви тъжни статуси, гадно. Второ, изобщо не ми е до това и не ме е интересува, нали, то, който трябва да го знае, ще го знае това нещо. Нормално е, да. Лайк култура, нали? Лайк, самия факт, че точно съществува бутон да харесваш неща и няма бутон, с който да не харесваш неща. Много това часа, е ясно. Представих си те за момент, докато си говорихме за разпръснатите интереси, които все пак се събират някъде в едно, как седиш на барабани и междувременно пееш песен, на която ти си написала текст. Ей, това е One Man Show. Барабани в космоса. И зум-аутва това нещо и всъщност те гледаме през иллюминатора на International Space Station. Да, ето. Еми, любима ми астронавта е така свири на китара Крис Хепи от Space Oddity, едната песен. Знам, ги имате ли любими астронавти? Аз не, нямам, между другото. Щях да те питам за любима страна, защото исках много тънко така да направя един преход и към предстоящия форум на Рацио, толкова дълго очакван. Колко време мина от последния, вече не си спомням. Ми доста време. 2019-та, като че ли беше. Мисля, че последния, да. И сега всички много се вълнуваме за предстоящия на 11 юни, не знам дали го казах вече, в Техпарка. Да, понеже ти вече знаеш, Рекс Лохайм ще идва, астронавт най-сетне, да, който има колко, около 566 часа, мисля, че в, в космоса, сега е към Axiom Space. И да, и всъщност исках да направя този преход точно с въпроса, но ти вече отговори, нали, кой ти е... А защо ти е той любим? Защо, да. Да, да, кажи, кажи какво му е готиното на него. Аз съм попадал него и съм съгласен, наистина е много як пич. На Space Camp ми пускаха много видеа негови, нали, как се храни в космоса, как се къпи там. Но всъщност, когато за първ път излязох на сцена да разкажа какви са момичетите, беше точно на Рацио, на Юрис Найт, опец, спечелия. Да, и тогава спечелих и билети за един форум на Рацио, точно 2019 беше, където ми един човек ми направи подарък и ми купи книгата на Крис Хетфилд, тъй като тя не се е продава в българските книжарници, нали, английска литература. Малко по-късно, вече имах, нали, време, няколко месеца по-късно, седнах да, нали, да отворя книгата, да започна да я чета. И четох в период, който бях изключително вдъхновена, точно когато бяхме тези лагери и така нататък. И тази книга беше пълна с негови истории, как е летял със самолет, докато имало черна мамба вътре. Той не е знаел. Wow. Разбира, докато лети горе, че има една от най-трогателните змии в света е в самолета. Какво да прави, как да реагира. Разказва за селекцията, за жена му е неговата любов от гимназията, как се дали семейство, как паралелно с това постоянно е трябвало да пътува, нали. И малко те кара да помечтаеш, не само в космически аспект, ами и в личния, нали. Четяйки тази книга, аз не можех да справя. Просто беше нещо уникално и тогава се превърна в любимия ми астронавт. Той е първият командир на първия канадски командир на ISS. Помагал е за строението на станцията. И освен, че има специална поредица в YouTube, той е музикант. Мисля, че, да, мисля, че е свирил с Елвис Пресли, но не съм сигурна. Стига. И това е. Да. И също така има мастер-клас. Много е готин. Сега даже мислим да го поканим на едно събитие. Ще видим как ще направим контакт с него. Но... Тук в България да дойде или онлайн да се включи? Ами... Мислите, кои сте вие? Колко сте? Ние сме атлантическия клуб, който организираме голямо космическо събитие. Даже Рацио... С Рацио сме обсъждали някои идеи. Имаме идеи да поканим астронавт. Не знам дали ще стане, нали, присъствено, тъй като всичко е разходи, но най-малкото онлайн. Да. С Крис Хетфилд онлайн да има жива връзка е нещо голямо. Абсолютно. Какво ще четеш?
каза, че си чела неговата книга и че ти харесва. Сега да. Влизаме вече в територията съвсем на културата. Да. И предвид, че пиша поезия, аз дълго време не намирах наистина интересни книги. Като малко много харесах Роald Дал и защото си избирах какво да чета от задължителната литература. Но напоследък, когато малко така израснах си и установих някакъв навик да чета, и чета главно научна литература и биографии. На Илон Мъск биографията, в момента чета една книга за втори път вече. Битката за космоса между Джеф Безос, Мъск и Брансън. Да. Но много ми е интересно, примерно има астрофизика за ети хора, на Нил деграс Тайсън, книгите на Карл Сейган, нали, за комети, за галактики, черни дупки. Също така много чета книги за силата на мисълта, закона на привличането, как действа Вселената, на Никола Тесла биографията. Това чисто, тук ми е много любопитно да захапя от чисто научна гледна точка, тъй като ти вече нали, си доста от тази страна. Какво, усещаш ли го като някакъв сблъсък с науката, за силата на мисълта и закона за привличането. Тъй като има много такива, то е доста провокативно и учените като цяло масово не мислят, че са особено впечатлени от тази концепция. Чувам, че при манифестацията, примерно, манифестацията е общо взето да си мислиш нещо толкова много, толкова силно, че то просто се сбъдва. Защото мислейки се за това нещо, променяш честотата на вибрациите. Просто ви опират в една среда, една честота точно. И така нещата ти се сбъдват. И честно да се призная, последните няколко години, когато замисля как всичко, което се пожелая, се сбъдва, наистина, не знам какво случва, просто толкова много го искам, че се сбъдва точно така, както съм се го представила. Започна да вярвам в тези неща. Да не пренебрегваме и фактора, че нали, ти доста работиш в да не скромничиш, нали, има предвид. Слушай колко неща прави. Да. Постоянно лагери, участие. Абсолютно. Виждам някакви знаци, които може би аз приемам като знаци. Ние в предварителния разговор се говорихме как на интервюто ми за виза. То беше толкова кратко. Момчето, то беше американец, ми извика името. Отидохме и каза пред всички, извика, you're going to space camp, ти ще ходиш на space camp. От всички възможни интервюиращи посолства ми се падна точно този, който е ходил на същия лагер, който ми каза, пробов ти ме пусна, нали, с 10 годишна виза. Какъв беше шанса, нали? Или пък... Ето тук вероятност и статистика, дали може да го изчислим. Да, много интересно. Взехме с един от хората, които ме подкрепят в Варна и бяхме на увеселителния парк там и висях с главата надолу на една голяма мега атракция. Слязох и взех една точка в небето, погледнах с телефона, пишеше НАО, което значи, че Международната космическа станция минава от нас. Yeah. Много ситуации така се случвали. Тоест, почваш да откриваш знаци и съвпадения, които ти е трудно да обясниш. Да, случайно си мисля. Добре. Литература, харесваш да четеш за космос. Спомена Space Oddity. Музика, слушаш ли такава музика, която е специално посветена на темата? Това част ли е от твоя живот? Алармата ми е Rocketman, но всъщност аз... Като този, как се казваше, Лоуиц от... от Big Bang Theory. Да. Не съм гледал Big Bang. Да споменем още нещо, което много учени не харесват, като така и така. И много нърдове след един момент остана много повтарящо си. В интересна сцената, нали, имам периоди като тинейджър, когато свирих в метал банда, свирих главно рок и метал, но смея да кажа, че имам доста богата култура, нали, относно музика. В момента имам плейлисти с български песни, имам плейлиста с рок и метал, плейлиста с поп-рок и, нали, и поп слушам. Но интересен факт, 19-ти ми рожден беше на космическа тематика, всички бяха... Имаше дрес, който трябва да се облечени по специален начин. Даже съфетките бяха с планетки и тогава бяхме направили една специална плейлиста с всички възможни космически песни, за които се сетим.
и си ги слушам, да, но не, нали... В тази връзка, ако от теб зависеше да изпратиш една песен в космоса като послание към извънземните, коя песен би избрала? Като послание или... Да, да, да изпращаш я някъде там и някой ден се надяваш друг интелигентен живот в Вселената да я открие и да си я пусне и това да придобие впечатление за вида, който я е изпратил. Какво би изпратила? Това е много интересен въпрос, защото когато... Нали, през последните 4 години четох много за традициите на астронавтите и така нататък. Разбрах, че нали, те си дават плейлист с песни, които искат да се слушат по време на полета или при countdown, нали. И винаги съм си питал, коя ще е тази песен, трябва да е някой, обаче винаги съм отговаряла моментно според любимата ми в момента. Ако обаче, сега трябваше да изпратиш. Скоро, тъй като не подкрепя рапъра Токила, на видеото от самолета, с който лица, сложих точно неговата песен 100 гайди, защото не просто, не защото ме подкрепя, нали, ага. А просто защото песента е... Хем показва българското, хем има гайди, хем има части за развитието на българите, хем има много истини, които са малко така по-остри, но много ме кефи, бих изпратила 100 гайди. 100 гайди в космос. Да. Добре, а с кино, телевизия... Защото аз си представям, че просто така като космоса ти е някаква тема, имаш толкова много материал, който да, завинаги да. Само върху това да се фокусираш. Ами да, но аз съм точно от хората, които опитват от всичко. Всъщност, когато започнах да се интересувам от метеорология, беше когато бях обсебена от това да гледам филми за торнадота и бури и така нататък. Много харесвам филми, които са свързани с края на света. И за това искаш да излетиш в космоса, връщаме се към първия ми въпрос. Ами пожари, земетресения, и то това се свежда и до геофизика, и до метеорология, по някакъв начин география. Също така харесвам много криминални сериали, гледам хорър филми доста. И романтика, също така и екшън много харесвам. Баща ми винаги ми препоръчва филми и любим актьор ми е Лиам Нисън. Много харесвам нали, проектите Taken. Последният сериал, който изгледах, беше Бягство от затвора, където пак бях просто в шок, защото ето сериал за затворници. Майкъл Скофилд, главният актьор, пък се планира бягството чрез физични методи. Mm-hmm. Търси нали, различни изходи и така нататък, ги вързо с физика. И отново ми тества логиката този сериал, затова, затова много, много избирателно гледам. А разни такива по-измислени, защото споменаваш много близки, така по-заземени като тематика. Например, Междузвездни войни, Стар Трек, подобни неща. Стар Уорс срещу Стар Трек. Къде отиваш там? Аз съм Стар Трек. Има по един представител на фракцията. Да. Голям срам, но нито съм гледала Стар Уорс, нито Стар Трек, нито Хари Потър, така нататък. Последните Стар Уорс. И по-добре. Да, то Стар Уорс само един епизод съм гледала, не знам дали ми беше скучно, защото не съм гледала останалите, но... Но не ти хареса. Доктор Стрейндж спах по средата на филма, от Марвел не съм гледала. Значи просто фантастичните неща не са ти чак толкова... Много зависи, нали, какво... Интересни. Как я нарани. Да. Аржи просто... HBO. С русалките и опашките, любим сериал, ама така, не, сякаш не съм моето нещо. HBO, какво е? Аз пък тук съм звана. Имаше един сериал по Disney Channel за русалки, които, един момичета, които като ги косам да изпървъщат в русалки. Това звучи много непрактично. Голям старам, че не си го гледал. Ама превръщат русалки с опашки, нали така? Да, и какво става, ако случайно, докато са в училищната туалетна, ги напръска вода? И то е интересно, трябва да гледаш сериала. Беше обвързан, отново беше обвързан с луната, с лунното затъмнение, в един луден басейн. Много страхотен сериал. Okay. Много те учиш за човешките отношения до сериала. Окей. Последните Стар Трек също са много гадни, особено сериалчетата, които дават. Айде, филмите стават за гледане. Ама тия имаше един STD Стар Трек. Destiny, Star Trek, нещо с да STD. Битката на водещите. Не искам да въобще да започвам. Ще запишем един подкаст епизод за добре. Хейт, ако искаш. Добре. Хайде, правим го. Какво друго да те питаме, така интересно. Аз в началото те питах дали има, преди да започвам да записваме, дали има нещо, което ти е интересно да разкажеш, което никой не те е питал, но имам чувство, че от толкова много ходене на различни интервюта и форуми и разказване на истории са те питали едва ли не всичко, което могат да те питат. Не знам. Аз имам въпрос. Ученето. Понеже каза, че нали сега заради
всички ангажименти, mm-hmm. които имаше, доста сложен баланс между това, но няма да задълбавам в темата. По-скоро ми беше интересно, тъй като и вече сме първа година и аз лично се си мисля, че може би от една страна ми е доста рано да си мисля за дипломна работа, за магистратура, какво ще уча и така нататък. От друга страна пък си е съвсем нормално, нали, човек да си мисли за тези неща. Аз казвам рано от гледна точка на това, че за тези години, пробвайки различни сфери, докосвайки се до различни сфери на физиката, може да ми се промени желанието, което имам на този етап. Но примерно, ти на днешна дата, какво смяташ, че те влече, на къде повече би? Имам наблюдения, просто защото не смея да кажа, че съм от най-редовните и най-трудолюбивите студенти, но определено темите, които ми харесват, така присъствам на тях и имам включвания, не винаги. Моите включвания в часовете са много, много на момента и в много интересни периоди. Тоест, предадена задача може да не се сетя за отговор, но ще се сетя за някаква връзка, за която никой друг няма да знае. Mm-hmm. В училище много бело засегнахме доста теми, нали, електростатика, mm-hmm. термодинамика, механика. И най-интересният ми раздел винаги е бил термодинамиката. В момента учим молекулна физика, която mm-hmm. се занимава до голяма степен с термодинамика. И не знам защо, мисля, че може би ще е нещо свързано с това. Mm-hmm. Също така, един наш познат, той говорейки, представяйки новите горива, нали, плазма за ракетни двигатели mm-hmm. и така нататък, това също ми беше интересно, тъй като аз много, да си призная, бях добра по химия в училище, mm-hmm. никога не съм сяла така здраво да уча, но винаги съм имала високи оценки и ми е интересно, нали? Да. Но ако остана да уча в България, възнамерявам да запиша факултативни, нали, избираеми курсове по метеорология, геофизика mm-hmm. и затова ще видим. Да. А магистратура или е рано още? Какво? Най-вероятно ще е в чужбина, mm-hmm. но точно метеорология или геофизика. Earth Sciences е в другите okay. университети, но е това, че аз много исках да стана пилот, наистина исках да уча за военен пилот в България. Има си причини, преди които mm-hmm. нямаше как да уча. Затова не знам дали ще се прехвърля в друг университет, имам вариант за трансфер за същата специалност в чужбина. Да. Но от много други фактори в личен план, нали, зависи. Mm-hmm. И затова така мисля нещата. Оглеждай се малко по малко, че както имаш време, докато завършиш бакалавърската степен, и изведнъж просто това време е изчезнало. Аз една година се подготвях способството, mm-hmm. за да уча в САЩ, не ме приеха никъде. Синът до интервю за Станфорд, но пък беше голям опит да проучи изобщо американската система. Той е направил цяла нова наука, наистина. Mm-hmm. Трябва да напиша тържни как се кандидатства в САЩ. И сега с проекта по-скоро работихме с Embridge, Дъгъл и Флорида Тех. Това са двата университета на космическия бряг. Специално в Embridge е точно за космонавтика. Така. И там имат моята специалност, паралелно обаче обучавайки се и за пилот на едномоторен mm-hmm. самолет, което в България е много скъпо. Mm-hmm. Над 20 000 лева за лиценза, отделно после поддръжка самолети. Да. Той не е кола, не да имаш. Зависи от колата. Ама да. Пак, да. да, разбрано. Да. Та ще видим нещо, с което много иска да се запълвам. Това лято е парашутизма. Парашутизма. Да изкараш лиценз. Да, лиценз. Миналата година беше подарък от родителите ми за завършването ми с професионално заснемане да скоча от самолет на 4200 метра на Приморско, Черно море. Тандем или как? Да, беше тандем. Този първи скок няма как. Да. Но усещането беше усещането беше точно между съжалявам. Развълнува се, като се седи. Това е добре. Пак може да е било вълнуващо. Прави едни изречения. Така, усещането беше точно между живота и смъртта. Вау. Много странно. Значи се отказах тотално. не си все едно, не знам, живееш в някакъв друг свят. Една минута имах чувство, че не мога да диша от всичките течения, които бъдат ветрове, които влезаха в носа ми. Той организма се диша, но ти оставаш с такава
такова усещане. Да, такова усещане, такава нагласа. И след това, когато се твори парашута, е едно пак много смазващо усещане, когато те... Рязко те дърпа. Да, силата нагоре. И вече просто удоволствие от всякъде. Но не е страшно да скачаш, да правиш салта. Беше еха. Колко време е едно такова скачане? И може би 10-15 минути. Но има това преди, че... и с издигането или самия самото падане? Може да кажем, че самото падане беше преди 10 минути. Велико. Не знам, но, може, може. Но не се усеща да е кратко. Дълго време се усеща. Да. Так и 4200 метра е най-голямата височина, която се предлага в България. И наистина хората там са професионалисти и го правят, смисъл целият експириенс е доста дълъг и самото изкачване с самолета е доста дълго. Да. И отделно е такъв малък самолет на моторен, дори има място само за един пилот, усеща с всяко поклащане, нали, турбулецията, над морето си, беше страхотно. Сигурно било наистина много яко. Да се върна аз на мисълта ми от по-рано, понеже общо взето са ти задали повечето въпроси, ако не и всички въпроси на света. Сега ще ти задам един въпрос, който на мен е много интересен и който искам аз да те питам и с това ще ни върна, разбира се, малко в полето на научната фантастика. А според теб има ли бъдеще човечество? Здравейте! Сигурно не сте очаквали да се включим по средата на разговора по такъв начин, но за съжаление се оказва, че не само живото предаване крие своите рискове. Последните 10-15 минути от разговора ни с Татяна ще бъдат загубени завинаги в информационното небитие. Не успяхме да ги възстановим. Можем само да ви кажем, че успяхме да поговорим с нея страшно много за космоса и културата, за литература свързана с космоса, за кино свързано с космоса, за нашия любим Лио Цзасин и трилогията Земното минало. Говорихме си за музика дори, която по някакъв начин е свързана с космоса. Изобщо получи се невероятен страхотен разговор, който за жалост обаче ще остане някъде там в нищото. И сега като мини компенсация, Санжи ще ви разкаже малко повече за Рацио Форум. Рацио Форум, това събитие, което очакваме с огромно нетърпение, на което, нали, изненада, ако не сте го чули три пъти вече по време на епизода, ще има още много космос. Анжи, ти имаш ли си любима част от програмата на Рацио Форум? Ами, разбира се, освен частта с истинският астронавт, който споменаваме няколко пъти, не случайно, защото просто е толкова вълнуващо. Все пак Рекс Уолхайм има и доста сериозен стаж в космоса. Но да не се връщам отново на тази тема, че не мога да се спра. Какво друго ни очаква? Има част... Две много ярки изложби, нали? О, да, точно така. Благодаря ти за напомнянето. Да, значи едната, която ще видите под формата на аудиовизуална инсталация, всъщност представлява артистична интерпретация на явлението пулсари. Много от слушателите на подкаста, на посетителите на събитието доста често се споменавало. И все пак, нали, тези, които не са запознати какво е това, накратко, това са най-плътните познати ни обекти, така наречените неутронни звезди, с размер на малък град и в същото време има масата на няколко наши слънца. Така че да, всъщност тази инсталация, която ще видите, е артистична интерпретация на това явление, базирана на реални научни данни. Това е интересното при нея всъщност. И другата отново е свързана с космос, сърпрайз, казва се Микронавт и се фокусира в около 10 микрона дълбочина от мащабите на космоса. Така че това също ще е доста вълнуващо. Искам само да кажа, не знам дали тук е удачния момент да вметна, тъй като съм сигурна, че сред гостите ще имаме и родители с деца, ще имаме детска зона, предвидена специално за тях и програма, така че ще можете, родители, спокойно да оставите децата си да се забавляват с нас, докато вие присъствате на останалата част. И така... Това са акцентите според мен. Ще имаме също така
Animal Physics, гост, който ще ни отговори на много така интересни въпроси, нестандартни, като например как котките успяват да се почистят само с език. Това как... е доста конкретно, да. Супер специфично е, между другото, да. Защо въобще са ни мигли, например? И как слонът може да вземе парченце чип с масовия си хобот без да го щупи? Виждаш ли колко специфично? И на такива много интересни въпроси в сферата на животинската биомеханика ще ни отговори Дейвид Ху. Доктор Ху. Така... Доктор... Това сигурно е шега, която е чувал безброй пъти и сега в момента е такова, много сте оригинални, да, велики. Да, той е доктор Дейвид Ху, точно така, така че... Той също така, мисля, че в един от панелите участва, когато ще говорят за странна наука, нали, ако се откъсне малко от космоса още, само ще подхвърля ключовата дума, ключови израз, машина за диария, това някъде се споменава в цялото нещо. Да, и бомбардиране на вулкани, така че ще има едно състезание за това явно кой е предложил най-скандалната научна идея. Да. Абсолютно. Да, всичко това на 11 юни, София Тех Парк, има паркинг, има място, на което да си оставите и децата, както разбрахте, като цяло просто очаквани звездно преживяване там. Татяна ни сподели, че ще присъства също, така че на който му е любопитна тази изгубена част от разговора ни, може лично на живо да зададе своите въпроси към нея. Така че да, ето това е част от бонуса. Абсолютно. Ние изгубихме едно от нещата, които някъде там изчезнаха. Това е умишлено, нали? Да си признаем. Така е. Целта е реклама на Рацио Форум. Но можете да я питате, като я видите за срещи с извънземни цивилизации, например, нещо, за което успяхме така да поговорим малко повече. И тя, за разлика от Лил Цасин, далеч не е толкова песимистично настроена. Това е всичко, което ще кажа. Тъмната гора на Лил Цасин е озарена от слънцето на Татяна. Абсолютно. Ами, благодаря ви за вниманието, което сте отделили да изгледате това видео, да изслушате разговора и наистина много ще се радваме да ви видим на Рацио Форум съвсем скоро. Така че, елате! Очакваме ви, да! Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support.